Здравейте, съм Шабърде и какво виждате, сега ще разсъкваме ето тази нова игра Warlinks Armageddon. Warlinks Armageddon. Ако никой не чува, съжалявам за този гаден шум, те си ги мразя. Добре, ще опитаме тук. Ей така. Тук ми е любимото, затова тук ще избера. Но скъпо бе. Ами искам с 5. Играме. Да, знам правилата. Чат. Версия номер 2. Бе, айде да пуснем бомба. Тук ще пуснем. Макар че ще искаме и малко наш. Толкова ли ще им пусна? А сега също телефона ми. Няма се. Заказание, сега ще гръмна приятеля ти. Чао. Как гадно ми направи. Това не може нищо да ми направи. Фак. Къде ще играме? Гадничко. С кой да се сменя? Те така стоя. Чао! Какво ще ми направиш? Те сме тъпи. Хора, това видео, ако ви хареса, дайте един лайк. Ще го направи. Дай проби! Бях толкова близо да го пробия. Чао ти. 3, 2, 1. Аре, падни, бе! Буклук ма съм. What? И не падна. Ами те тук искам да се телепортираш. Телепортация. Не знаех си, че ще върли гранатка. Съотборника ми! Здрасти, чао. Няма какво ми заложи. Сега... Не. Но що не точно му изтича? Времето, он се бави цял час. Аз съм сета за 3 секунди. Ами... Какво да прави? Сериозно ли? Fuck my life. Ковам. Глед. Пускам ти мини. Шкарната, нали не ми се сърдиш, миличко? Да, как е възможно? Там! Ми телепортация. Що тук е гадно място. Те тук.
Тъй, няма къде друга да. Но ми взе. Братчет. Fuck. My life. Топло кай ти. Добър ход. Знам хора ми. Не, те... Та... Само не толкова малко времето. Fuck you. Ето няма нищо, айде. Да, бъсти са. Поклок мръсен. И букут си мръсни, бе. Букут мръсен. Посмел. Не, хора, просто сгубих тази игране. Шанс. Да, те ще му убият. Така. What? Как? Damn, bitches! Fuck my life! Как е възможно? Да, хора, просто това е невъзможно, ами те ще ме бият. Репутация, осторожно ли човек? Сериозно ли? Сериозно ли? Толкова си глупав, бе! Не знам, да, сега ще... Той се опита да ми фърли някаква бомбичка. Казах ли ви? О, не извън град. Нямам друг избор. Базуката. Извоювахме си победата, хора. Просто... What? То са останали двама. Накрай. Еми, хора... Какво ви кажа, аз... Не съм много добър. Ако ви харесва тази игричка, дайте един лайк на видеото. Абонирайте се за моя канал и бай-бай. След малко пак ще направя клип на тази игра, защото е много яка.